Сорокопанов ще се представи кукерската група при село Черниче, община Симитли. Заменосът е кметът на селото Георги. Браво! Нека да се вее знамето, нека да сме живи и здрави, нека да е мирна, плодотворна, благословена с много деца година. А сега ще дам думата на съменосеца. Нека малко да се вее знамето. Добре дошли на кукерска група от село Черниче, която ще пресъздаде ритуала Трифон Саразан. Кукерската традиция в селото е още от построяването на първите къщи в селото. На 1 февруари всяка година жителите на селото празнуват Трифон Саразан. На този ден се извършва ритуала за рязване на лозята, като се поливат корените на лозята с червено вино и се правят пожелания между близки, роднини и приятели за здраве и плодородие през настоящата година. Ритуалът на кукерската група е пресъздаден на празника, като най-възрастните членове на семейството приготвят празнична трапеза и канят по-младите на празничен обяд. Младоженците идват с погача и бъглица вино, получават благословията на по-възрастните, дават си взаимно прощаване, зарязват лозята, като целият този ритуал е съпроводен от хора и музика. Кукерите обикалят около тях, за да гонят свете сили, а след тях идват родини и близки на семейството. Няма да казвам колко награди има групата. Най-голямата награда е голямата награда през 2014 година. Участниците са над 120. Честит ни празник, Ошка! Честит празник на всички и искам да кажа, че най-голямата ни награда е сега тук. Всички, които са на стадиона, публика, участници, абсолютно всички. Това е най-голямата награда. Да, така е. Най-голямата награда е любовта на всички вас към този невероятен, богат, усмихнат фестивал. Благодаря ви на всички и нека да се вее българското знаме. Айде да видим кой са. Дойде кукерската група Джай, който е типичен за местата, където имаме лотови мотиви. Ще се стъмни, няма да не стигне време. Да, няма смисъл.
Най-радващото е, когато виждаме ето тези малки деца. Те са последователите на своите бащи, на своите дядовци. Докато бъдат те, ще пребъде тази традиция. Благодаря, той беше скромен. Право на кмета да е жив и здрав, да обединява хората, да правят добрини. А така, нека и за едно послание за мир се разделим с прекрасната кукерска група от Черниче.